Тестостерона в момента на един мъж на 18 години днес е същия като тестостерон на един мъж на 65 години преди 30 години. Тоест мъжете биологично се променят. Желанието на секс за мъжете биологично се променя. Едно време беше престъпление. Да отидеш в дискотека, да видиш едно хубаво момиче и да не отидеш да го заговориш. Какъв е вероятността да си гледай си работата? 80%. Има ли нещо лошо в това? Не. Сега отиди в едно заведение, пълно е с хубави сами момичета. Мъже е мъж, жената е жена. Ние сме различни. Мъже има плюсове и минуси, жената има плюсове и минуси. Заедно става нещо красиво. Това нещо трябва да го пази. Има неща, които аз като мъж имам дълг да направя към децата си, към семейството, към обществото. Не ми отнемайте това, което ме прави мъж. За един мъж е много важно да е полезен. Миналата година в Щатите има огромен брой самоубийство на мъже. 65% от тях са оставили бележка преди да се самоубият. В 90% от тези бележки има една дума. Useless. Безполезен. Безполезен. За един мъж няма нищо по-страшно от това, да се почувства безполезен. Не ни отнемайте на мъжете биологично заложената грижа да се грижим. Аз когато видя едно момиче да слиза от самолета с тежък куфар, аз искам да му помогна. Едно момиче, когато слиза от самолета с тежък куфар, тя трябва да има нуждата някой да й помогне. Това е хубаво, това е инг-янг, това е баланса между нас. Гледай цялото видео в YouTube.